Помагал съм много на монасите от Зографски манастир. Когато им занесох българска граматика, един от тях възкликна: "Това е книга. Четеш, повръщаш се и пак четеш." Трябваше да направя филм. Само че снимането на филми в Атон е забранено. Строго забранено. Няма филм за Атон в света. Решихме да снимаме тайно, като скрием камерата в сака. Тръгнахме. Тогава не знаехме, че този филм ще види бял свят чак след 14 години, че ще си имаме неприятности и най-важното, че ще се наложи да защитавам каузата историята на Паисий да си остане в Зограф. От пристанището тръгваме пеша за столицата Карая. Страхуваме се митничарите да не проверят багажа и да открият камерата. Държим се прекалено конспиративно. Тези врати се отварят специално за нас, след като казах на българските монаси, че снимаме филм за техния подвиг. На изолирания гръцки полуостров Атон, част от Халкидическия, от 9 век насам съществува странна колония, независима монашеска република в държавната общност на Гърция. В паспортите на посетителите на Света гора се проверява преди всичко полът. Достъпът на жени, голобради мъже и всякакви животни от женския род е забранен. Предвижда се до 1 година затвор за нарушаване на границата на Света гора от жени. През границата и митницата тръгваме с лодка от пристанището Ранополис. Цивилизацията е стигнала до вратите на това мистериозно автономно царство, където няма нормално продължение на човешкия живот, защото тук хора не се раждат. Импозантните сгради крият невиждани богатства, върху които тегне разрушението и смъртта. Атон е класически пример за това, как легендата и анахронизмът могат да съществуват физически в съвременния свят. На този уединен кът е било отсъдено да се превърне още след първите векове на християнската ера в люлка на православното монашество в Европа. Според историята, през 7 век Византия трябвало да отстъпи на арабите големите центрове на монашеството – Палестина, Египет и Сирия. Специално свикан Вселенски събор решава част от бежанците да се установят на Атонския полуостров. През втората половина на 10 век Атонското монашество получава доста стройна организация.
Посетителят на Света гора изпитва противоречиви чувства на смайване и тъга. Останали вън от времето, атонските монаси живеят с голямата надежда, че временните пристъпи на злото ще отминат и може би за това и до днес часовниците на Света гора показват византийско време. Духовната власт на монашеството още от 9 век има за седалище градеца Карея в източната част на полуострова. Постройките се състоят от конаци, придвория на 20-те манастира. В тези сгради живее обикновено по един човек. Българският конак. Света гора е една фантасмагория и странно владение, където времето сякаш е спряло своя ход. Монасите не се и опитват да се приспособят към съвременния свят. Кинокамерата за тях е дяволско изобретение, затова освен с скритата камера, ние снимахме и с фотоапарат. Изпреварени от събитията, монасите са богати с това, което липсва на съвременния човек – време за размисъл. Пасивни, неподвижно останали в миналото, без изход и без хоризонти, без устрем и съзидателна жизненост, те и тяхната обител изглеждат обречени. Със своите 20 големи православни манастира, 17 гръцки и 3 руски, сръбски и български, с 800 монаси през годините достигали до 20 000, Света гора не се брои за балканска държава, но е факт. Разказват ни преданието за основаването на българския зографски манастир. По времето на Лъв Мъдри, 3 боляри от Охрид, братя по плът Мойсей, Арон и Иван стават монаси и построили манастира. После дошли и други иноци. Когато мислили как да наименуват своята обител, сама пристигнала самонарисувана икона на великомъченика и победоносеца Георги. Удивени от чудото, монасите нарекли манастира Свети Георги Зограф. От преданията, прошарени с противоречие, се уясняват следните общи неща. Това, че манастирът е основан в края на 9 или в началото на 10 век, че е създаден по волята на 3 боляри от Охрид и че името му идва от една легенда. Пред нас е Арсената, пристанището на Зограф. След бавен и тържествен ход по стърнината спираме смаяни. Ето го Свети Георги Зограф. Атон е много близък и на нас българите. Миналото на нашия целокупен народ е тясно свързано с него. Той ни е близък не само с това, че в съградените от българи на манастири, скитови килии са се произнасяли в продължение на векове молитви на български език, не само с това, че тук са се стичали от всички български кътища поклонници и тук, в храмовете и покоите на Зограф е ставало онова духовно сплотяване на народа ни, което го запази от загиване, не само с това, че на Атон са издигали своя глас мнозина знайни и безимени просветители, разнасили факела на народностното ни съзнание, не само с това, че тук се намират скъпите останки на светци и мъченици за вяра и народ, но още и за това, че българският народ и днес притежава един от най-красивите, най-уредените и най-почитаните манастири в Света гора, старославната българска твърдина Свети Георги Зограф. Повечето от манастирските корпуси на сегашния Зограф са издигнати върху старите постройки от
1705 година. Най-старият корпус е югоизточният, построен през 1758 година с издивенията, дарения на архимандрит Акакий. По това време бил построен източния корпус, както и камбанарията, преправена през 1850 година. При входа на посланинския дър манастирски двор е паметникът на 26-те зографски мъченици, изгорени през 1276 година от кръстоносците, защото отказали да приемат унията. Въпреки честите опустошения и грабежи на Зограф, въпреки злонамерената ръка, която често надниквала в покоите му, в книгохранилището са запазени уникални ръкописи, стари книги и документи. Сега в Зографската архива се съхраняват около 50 хрисовула на пергамент. Между тях са хрисовулът на цар Иван Александър от 1342 година, издаден със съгласието на Йоан Палеолог за владението на Хандък на Долна Струма, хрисовулът на Стефан Душан от 1346 година и други. Служебникът на патриарх Евтимий, най-стар препис от 14-15 век и един извод от него, наречен Зографски свитък. Говори се, че Зограф крие от векове съкровищници и тайници, някои неизвестни досега. Известните видяхме с очите си. Величественият храм Свети великомъченик Георги е построен на мястото на стария през 1801 година. Стенописът е изработен от атонския монах Митрофан през 1817 година с даренията на софийския протосингел Юил от Сер и с помощта на Иван Чолте Бармаков от Видин. Тук са изобразени българските царе, канонизирани от църквата за светци Борис I и Давид, брат на Самуил, също така книжовниците просветители Климент Охридски, Ном Охридски и други. От дясната страна на западния вход в естествена големина са изрисувани китарите, между които на първо място цар Иван Асен II. Има предание, че той лично е посетил Зограф и е направил много, както и Иван Александър, за разцвета на манастира. В притвора се намира един странен преправен трон, без надпис,
с изящно украс от перламутрова мозайка. Ето и трите чудотворни икони на Свети Георги. Фануилската, от която води наименованието си манастира, Аравийската и подарената от Стефан Велики. Голямата резбована задна врата, която води в литейния притвор, е поставена през 1834 година с издивението на схимонах Иероним. Впечатлява с изработката и изяществото си средната западна врата, която води за вътрешността на храма, построена с издивенията на проигумена Евтимий. Тук никога не угасва пламъкът на българското съзнание, не угасва надеждата за светлото бъдеще на България. В Света гора е погребан първият световно признат български композитор, светогорския монах Иванко Козел, ангелогласният. В манастира Великата Лавра има икона на свети Иванко Козел. Кой знае дали според църковните канони един монах може да бъде обявен за светец заради своето изкуство. В тази костница са черепите на починалите монаси, обозначени със светските имена, църковните, месторождението, годината на раждането и смъртта. Може би сред тях и черепа на Паисий. По Паисиеви документи узнаваме, че Хилендарският манастир задължал на турците и настъпило смущение и несъгласие, зато не могох се терапевтката му в Хилендар и изидох и придох в Изограф. Именно за това се предполага, че Паисий е починал в Изограф. Атон, Зограф, Хилендар – това е въздухът, който е дишал Паисий. Смята се, че Паисий е завършил своята история през 1762 година, същата година, когато напуска Хилендар. Но за своята дейност в Зограф той сам казва: и там още много обретох известия и писма ради българи и присъвокупих и изкончех речения в сила историцу на полза народу нашему българскому. Пътуваме към Хилендарския манастир. Когато човек се намира в Света гора, разбира истинското величие на Паисий.
Има достатъчно признаци, че Паисий бил не само умен, но и високо образован. Той твърди, че не учил граматика, нито политика, а пък късно признава, че я пренебрегва. Пренебрегва я, за да го разберат орачите и копачите. Хилендар. Един манастир, влязъл в съзнанието на цял народ, българския, с името на един монах и неговата историца. Сръбските монаси ни водят до втория етаж на южното крило. Влизаме през ниска врата в голяма и светла килия. Под прозореца шуми поток. Въгъл има ниша с отвор, водещ към други килия, без изход. В библиотеката на Зограф разлистваме развълнувани обявения за оригинал, екземпляр на история славяно-българска. По-скоро това е препис, правен от самия Паисий, защото е без бележки и поправки. Все едно, това е оная свята и опасна книга, за която поробителите не трябва да знаят нищо. Не случайно братът на Паисий, Лавренти, по това време игумен на манастира, го е настанил в това безопасно място, за да заискрят огнените думи на история славяно-българска от Атон и Хилендар, които запалиха огъня на българското възраждане. На един от сводовете на тази килия е написан Вазов стих: "От днеска нататък българският род история има и става народ." Бяхме заловени от охраната, че имаме камера в багажа. Обяснихме, че си носим камерата с нас, защото имаме среща в Солун с министър на Северна Гърция, чакаме го и се разходихме до Света гора, но не снимаме и така нататък. Корихме планове как да изнесем материала си. Няма начин. Завардено от всякъде. Тогава събрахме монасите и решихме. По-късно ще ви кажа какво решихме. Как изнесохме заснетия материал? Поставихме няколко касети отгоре на багажа и на митницата те ги откриха в кавички и ги осветиха. Ние протестирахме. Бяха ги предупредили за нас.